може би стоят някъде в кухнята. Малки ръце ги дърпат за дрехите. Едно дете пита без да мисли, просто защото. Другите имат нещо, което те нямат, а мен ме няма там, за да отговоря. Нито като име, нито като история. Само празно място, там където нещо е трябвало да бъде. Нещо, което никой не знае как да обясни правилно. Не, аз им липсвам. Липсва им нещо, което никога не са имали. Защо нямаме дядо, като всички други деца? За кого говоря, когато произнасят твоето име? Дали някой отговаря, или всичко просто утихва? Защо нямаме дядо, като всички останали? Те растат с половинчати отговори и неща, които се казват внимателно. Сякаш истината трябва да бъде увита, за да не боли твърде много. Превърнах се в история, може би име, което някога са чували, но не глас, не ръка, която някога са държали. Съществувам само в онова, което липсва, не в онова, което е там. Защо нямаме дядо, като всички други деца? За кого говорят, когато произнасят твоето име? Дали някой отговаря, или всичко просто утихва? Защо нямаме дядо, като всички останали? Не става дума само за това, което изгубих аз, а и за онова, което те никога няма да имат. Място, което завинаги ще остане празно в нещо, което е трябвало да бъде цяло. Ако един ден отново попитат дали някой ще произнесе името ми, или ще остана просто нещо, което никога не се е случило. Човек, който никога не е бил там. Истински. Истински.